неприятно. Никой не очаквал това нещо, но наистина може би беше по-важно да изключили футболисти. Доколкото разбрах Мартин Камбуро да казал, че знал предварително, че ще случи такова нещо. Не, предварително не дам да ли знам, просто отишъл да разговаря с тях. Само казали, че няма да пристана това, което знам аз. Ти как би коментирал? Побин казвам феновете, все пак дерби без публика. Неприятно, аз какъв съм аз за да мога да им кажа. Те си взели някакво тяхно решение. Може би не беше това начина, но неприятно пак казвам. Листа от Ботев и вътре в съблекалнията? Ами нищо, просто това, което си говорихме, че беше, че наистина е опасно за здравето на нас самите футболисти, защото наистина летяха павета, бомби гърмяха. Неприятно беше. Обаче според тебе няма ли как някой друг да е виновен за толкова много бомби вътре? Все пак полицията за мен трябва да има малко вина. Не може да вкараш толкова много арсенал вътре. Наистина, ние това точно си коментирахме. 5-10 бомби да вкараш, но бяха наистина над 50 може би. Нямам си представя как са ги вкарали. Ти беше късно, ти играеш и в другата част на терена, но все пак от твоята позиция. Въпреки, че играех в другата част на терена, може би на около половин метър прелетя едно парче. Просто насякъде хвърчах. А феновете дали ли са причина защо го правят? Те казаха, че са против президента. Това е причината. Мина ли ви през главата да излезете пак да доигравате матча? Ние бяхме готови. Стига съдията беше преценил, ние бяхме готови да излезнем. Очакваш със сериозни наказания? Надявам се да не е, да, не знам. Просто каквото и да говорим в момента, че са празни приказки. Как смятате, че ви играете шампионата и излиза, че играете сами срещу всички? Ами, ние откакто е почнала тази плейофна седмица, така играеме. Така че това сме си говорили вътре в съблекалнята, че ще играеме до лятото. Мачовете, които остават, оттам нататък вече ще се мисля.